телевизия Европа, гледате предаването световна свободна зона. Световна е, разбира се, като качество, но иначе е свободна зона. Световна е и също така вълната от интерес към зимните олимпийски игри, които в момента се провеждат в южнокорейския курорт Пьончанг, където българските зимни олимпийци може би бележат едно от най-катастрофалните си представения. Не това обаче е целта на разговора ни. Целта е да се върнем с много интересни спомени назад във времето, включително за спортове, които преди 40-42 години са били ниво и за български успехи, без дори да го подозират сегашните поколения българи, че е било така. Така, например, през 1976 година в австрийския курорт Инсбрук се проведе зимна олимпиада, в която участва и български хокейен отбор. Сега при мен е един от националните вратари на българския хокей в онзи момент. Ще го видите, професор Александър Маринов. Спомена за хокея е много красив обаче, като се върнем към онези емоционални години. Борехме се. Разбира се. Разбира се, че е красив. Аз живеех на 100 метра от единствения тогава стадион в България. Стадион Дружба, както Дружба се казваше, по-късно Юнак. Затова много рано започнах да тренирам на 5 годишна възраст. А веднага хоки или първо нещо друго? Значи първо ме заведоха на фигурно парзален. Фигурно пар. Обаче това ми се стори най-много мъжки спорт, да. И настоях. Вие от тогава срещу всякакви предвиждания за Истанбулски конвенции. А на колко години застанахте на хокей на врата? Ами, 2-3 години по-късно. Не знам защо решиха. Може би не съм имал качества. 8 годишен? Да, не съм имал качества. Може би 9. Може би се преценили, че нямам качества за полеви играч. А то смяташ, това е по-трудно, бе? Еми да, ама тогава смяташ, че който не става за друго, го слагат на вратата, нали? Да запълват там, да го целят със тези. И така станах вратар. Но наистина времената бяха славни. И не защото си спомням детството и младостта, защото имаше огромен ентусиазъм, изключителен интерес. Стадион Дружба се препълваше, пукаше се по шеловете. Той имаше 3000 души вместимост. Аз даже си мисля дали не бяха и 5000 с правостоящи. Може би, но си спомням, че се качваха по дърветата наоколо да гледат мачовете. И той и от вътрешното първенство. Да, включително. Да, вътрешното. ЦСКА, Левски са имали велики мачове. Металург пълнеха стадионите. Тогава имаше в българските отбори играеха руснаци, чехи. Металург имаше двама руснак. В Левски имаше чехи. Така че имаше голям интерес към хокея. Беше си така любима игра. Любима игра. Беше интересна игра. Аз от детските ми години помня много ярко двама вратари, Коноваленко на Съветския съюз и Дзурила на Чехословакия. Да. Според мен това са хора, от които и вие сте се учил на вратарство. Тогава нямахме такива възможности да гледаме, да наблюдаваме. Доста по-късно вече в младежките ми години имахме възможност да пряко да черпим опит от най-вече от чехи и чехи съюз. Това беше 68-9 година. Да, да. Тогава най-много сме гледали и то не е много, защото нямаше много телевизори тогава. Да. Но наистина има нещо друго. Връщам се към това, с което започнахме. Тези силни години на българския хокей от 72-3 до края на 70-те години, България имаше всичко на всичко 120 професионални, да го кажем, състезатели в мъжката възраст. Една парзалка, след 74-та станаха две, Славия, малко по-късно пуснаха червено знаме, което също беше открита. Имаше, разбира се, юноши, имаше деца, които доста се занимаваха, но общо взето това е един изключително тесен кръг и въпреки всичко с тези 120 души България постигна
забележителни резултати. Левски Елин-Пелин имаше един такъв имаше отбор Левски, по едно време. Да, имаше. А между другото, казвате 72-3, аз тогава си спомням първите преживявания от мачове Левски ЦСКА. Те се редуваха обикновено, обаче ЦСКА печелеше. Сега имам и един много забавен спомен. Моя баща отива в командировка в чужбина. Играят Левски и ЦСКА 68-ма година в футбол. Mm-hmm. Връща се той и ме пита как свърши матча, защото тогава няма как, нали? Yeah. Как свърши матча? 7-2, казвам аз за Левски и той. Не те питам за хокея, кажи ми футбол. Между другото, до 75-та година ЦСКА имаше тотално преимущество, но 75-та година се случиха едни промени. Левски направи много силен отбор, в това число взе 3-4 души от ЦСКА, които бяха освободени от други отбори и направиха един силен отбор, който аз имах щастието да играя до края на 78-та година, докато отслужих военната си служба, бях в Левски. Той беше и така основата на националния отбор. Това е Левски Спартак на практика. Да, тогава беше Левски който... Спартак, да. Левски Спартак. 75-та година, казвате, това е годината всъщност на голямото национално постижение. Първо София е домакин на световно първенство, група В. Или група С, се казваше. Група С. Точно група С. На стадион Дружба и тогава се класирахме за първи и последен път в по-горна група Б. Точно така. Да. Голям интерес. Аз бях на поне два матча, си спомням ярко. Първия с Австрия, 4-1. Да. И финала с Норвегия, 2-2. Вие обаче отивате след това, 76-та на Олимпиадата. Да, да. Тогава аз още бях в юношеския национален отбор. Вече състезавах се за мъжки отбор на Левски, но бях в един разширен състав на мъжки отбор, но имаше си тогава по-силни играчи. Случайно попаднах в смисъл бях в разширения състав, който се подготвяше за Олимпиадата, но по стечение на обстоятелството отидох на Олимпиадата. Имаше, пак казвам, други по-опитни, по-утвърдени вратари в България. Какъв е спомена ви от тази Олимпиада? Все пак сте пазил поне за определени минути. Първо, това е много голямо събитие. Огромно събитие. Хиляди хора, спортисти от цял свят. Наистина имаше такъв особен дух, който завладява. Второ, имаш възможността да видиш щогода отблизо най-големите звезди на хокея. Тогава за първ път видях наживо и големите звезди на сборная, на чехите. Тогава още професионалисти не ги допускаха да участват от националната хокейна лига. Бяха ли тогава още Рагулин, Фирсов, да, Малцев? Да. Малцев и Фирсов бяха по-рано Саша значи, Малцев. Малцев със сигурност играеше. Играеше. За Рагулин нямам спомен. Фирсов се беше отказал. Фирсов. Анатолий Фирсов, уникален. Като малко като Димитър Якимов във футбола, беше уникален техничар. Имаше освен това много усилен удар, той беше известен с удара си. Добре, а чехите с Чехословакия, както се казваше отбора, ние бяхме в една група. Да, играхме. И сега моя спомен се преплита, понеже вкарахме гол. Илия Бачваров вкара гол. За мен е останал споменът, че е на чехите, на Чехословакия. Обаче, вие, например, смятате, че е на Съединените щати, което автоматично би трябвало да го направи Илия Бачваров герой поне на социалистическия труд, защото вкарва на американците. Значи, възможно е да бъркам. Едните не биха с 14-1, другите не биха с 19-0. Или обратно, забравя съм. Нали? Но със сигурност изпомням, или може и да бъркам с друго състезание. Имаше един състезател в националния отбор, Иван Георгиев се казваше. След рикошет от неговия стик вкарахме гол на голям отбор беше. Спомням си, че той си запази този стик и показваше петънцето, където е рикоширала шайбата. Как бе Олимпиада, първи гол, това като
Гола срещу беше... Челси на Мариано Огнянов, първия гол на Левски в Шампионска лига. Разбира се, ние бяхме далече под класата на, на тези отбори. Между другото, имаше тогава дискусии дали е било правилно да участваме. Защото тук има още едно обстоятелство. Някои от класиралите се, някои от отборите в Б група, които по право тогава участваха, се отказа да участва. Така беше, и ние попълнихме квотата. Да. Имаше спорове тогава дали е било правилно, вместо да се концентрираме върху световния шампионат група Б и да се опитаме да останем, ние, между другото, там имахме доста добри възможности. Имаше някои много равностойни мачове. Дали това не ни е отвлякло от по-сериозната, по-реалистичната цел, защото до Олимпиадата ние бяхме наистина така привърженици, последователи на принципа на Кубертен. Да, обаче историята показа, макар и години по-късно в футбола, че в случая, когато Югославия беше наказана да не участва на Европейското първенство в Швеция по футбол 92-а година и поканиха спешно Дания, датчаните отидоха и станаха европейски шампиони. Сега не, че ние сме можели да станем хокейни олимпийски шампиони, но има смисъл. Има, разбира се. Това е, освен всичко останало, ако един спорт се развива трайно, наистина му се обръща внимание, това е безценен опит. Но на този спорт, както и вече на другите спортове, май не се обръща такова внимание тук. Ами според мен, първо, нещата наистина много се промениха. Вижте днес какво представляват Олимпийските игри. Съвсем различно е. Тук вероятно играе роля на това, че, идват нови поколения, нови интереси, желания за нови усещания, примерно сноуборд или ски бабуни или такива неща, те бяха немислими преди години. Това са нови спортове. Да, после, разбира се, както всичко друго в спорта, и Олимпийските игри силно се комерциализираха. Това е също така ясно. Що се отнася до България, обаче проблемите си наши, специфични. И те са най-ясно олицетворени от това, което виждаме тук пред очите си. Уникален пример за една планина като Витоша, която може да предложи всякакви възможности за зимни спортове, не само ски, която практически не се използва. Нали? Тук е големия въпрос, че наистина трябва да си зададем това питане, как по света успяват да съчетават опазването на природата с развитието на спорта, не само като комерциален професионален спорт, а като възможност за хиляди, даже десетки хиляди хора да спортуват. Това не е, според мен, неразрешимо противоречие. Изобщо не е. Но тук има прекалено много политически амбиции. И интереси, икономически, цели, и то примитивни. Примитивни, защото едно е да инвестираш внимателно, грижливо в такава хармония между туризма, спорта и природната среда, а друго да искаш да измучиш веднага големи печалби. Това са различни. Освен това, ние така и не развихме, специално говорейки за зимни спортове, нямаме в нито един спорт устойчива традиция. Това е така, за съжаление. Ето, примерно, ако говорим за хокея на лед, един фойерверк, и то поради случайността на отказа на други отбори, еднократно участие в Олимпиада и оттам насетне ни няма. Днес българския хокейен отбор, един Господ знае в какви дебри е. Те са на практика аматьори. Да. Аз познавам някои от тези момчета. Те са много по-млади от мен, разбира се. Но и някои от тях са доста възрастни вече и въпреки всичко ходят на световни първенства на собствени разноски. Да. А хокея днес, ето сега, например, в Пьончанг, първо за мъжкия хокей. Отказа да се допуснат професионалисти от Националната хокейна лига фаворизира ли по естествен път състезаващия се под олимпийски флаг руски отбор? Естествено. Първо да кажем, че това не е някаква забрана, приета от Международния олимпийски комитет. Да. Това е негативният резултат от неуспешните преговори между ръководството на Националната хокейна лига в Америка
и МОК. Не са успели да се договорят за нещо, вследствие на което Националната хокейна лига излезе с решение, че няма да прави прекъсване, обичайно за предишните олимпиади, в календара на състезанията и забранява на състезателите от лигата да ходят на олимпиада. Фаворизира естествено руснаците, защото при тях много малко са в момента големите играчи, които играят в Америка. Сещам се само на първо място за Овечкин. Има и други няколко, но основната част те направиха много голяма промяна руснаците. Те направиха две много силни лиги с международно участие, с много голямо финансиране. И в момента в тези две лиги, КХЛ и ВХЛ, играят голям брой американци, канадци, чехи, шведи, финландци и така нататък. Да, и това си естествена конкурентна среда. Да, и то много, това са много силни лиги. И в момента руснаците са съсредоточили своите национални състезатели в два отбора. СК Санкт-Петербург и ЦСКА Москва. Защо ли СК Санкт-Петербург? Кой ли играе хокей на 60 годишна възраст? Да. Да, между другото, това сега е шампиона на Русия. Те са най-силни от това, от няколко години. Така че те играят заедно, те са един компактен състав, не са засегнати от липсата на професионалистите от НХЛ, докато всички останали отбори, не говорим за Канада и Съединените щати, то е ясно, но дори при шведи и финландци има по десетина липсващи суперзвезди, които... И все пак изненади не са невъзможни. Разбира се. Разбира се. Съвременният хокей, говоря за мъжкия хокей, е вече много трудно предвидим. И това личи от резултатите от предишни световни първенства, олимпиади. Много оспорван. Женският хокей, който стана популярен покрай безпрецедентния обединителен символ на Северна и Южна Корея в един отбор, как ви се вижда? Да си призная, дълго време се отнасях с силно предубеждение. По принцип аз се отнасям с резерви към навлизането на жените в мъжки спортове. Някои от тези случаи даже ми е неприятно. Не ми е приятно да гледам две жени да се боксират. Съжалявам, може би е някакъв консерватизъм и така нататък. Но за първи път вчера изгледах цял женски матч, хоки. Женски хоки. Съединените щати и Русия и бях много приятно изненадан, защото това е хокей много по-различен, по други правила. В женския хокей са забранени силовите единоборства. Най-красивото всичко, от мъжкия хокей бодичека е забранен. Характерно възпламеняващо, емоционално. Да. Нали? Има и други красиви неща. Но в женския хокей това е, мислих си, аз си мислих, че това е все едно да правиш сладкиш за диабетици. Нали? Сладко е, ама не е истински. Да. Обаче това, което гледах вчера, след това гледах и някои репортажи, заинтересувах се, много техничен, много бърз хоки, много добро пързалене. Трябва да се загледаш, за да видиш. Кой спечели? Сега, в женския хокей две държави са над всички. Съединените щати и Русия, биха ли американките? Биха 5-0. Сега, рускините са силно отслабени, тъй като не бяха допуснати 6-7 от добрите им състезатели. Да. Така че те излизат с един младежки отбор. Почти изцяло младежки отбор. А иначе, кои са Северна Америка, Канада? Съединените щати и Канада. Твърди се, че в момента американките дори са малко по-добри от канадките. Гледах мачове на канадките, също са добри. Те са с класи над другите. Така че според мен почти сигурно те ще играят на финала. Нещо много любопитно, обаче свикнал бях и част от емоцията. Свършва хокейен матч и се подрежда двата отбора и се свири химна на държавата победител. А сега руският отбор, който е под олимпийски флаг, много ще страда. Значи, какво принцип, ще му свират, ако по печели? По принцип, химните се свират преди матч. И след матч, аз съм виждал след матч. А може да е някъде да имало. Това много сега, не е впечатляло. Както е известно, правилата, които бяха приети за тази олимпиада, Русия е под олимпийски флаг и под олимпийски химн. Това значи, че е така, олимпийски химн. Така че, когато спечели руснак, за сега още те нямат златен медал, вероятно ще имат, тогава ще се свири олимпийския химн.
Много интересно като усещане, защото особено при хокея, пък и той си върна стария хокейен химн Путин, който беше химна на големите хокейни победи. Така е, да. Но сега ще видим, да. Но като цяло, по-скоро политическа емблема или ще остави и спортна следа тази олимпиада в Пьончанг? Ами много силно е натоварена с политически знаци в различни посоки. Вие споменахте обединения отбор женски на двете Кореи, но не е само това. Посещението на доста високопоставена севернокорейска делегация, размяната на политически жестове. Поканата към Мун Чжао Ин. Да, това имах предвид. Да. Да. Второ, очевидната политизация на олимпийското движение с споровете около санкции. Там очевидно има и други фактори, освен абсолютно основателната загриженост за чистотата на спорт. Бих казал, има двоен аршин. Липсват достатъчно сериозни мотиви. Така или иначе, в широки среди се създава впечатление, че политиката се меси в спорта. То доста време така е, но имаше един период, спомняме си, олимпиадите с взаимни бойкоти и така. Имаше обаче един период, в който като че ли това беше забравено, беше изчезнало. Но, вижте, всичко е политика днес. Вижте колко Южна Корея, колко интересен символ. Това беше помирителната олимпиада след двата бойкота 80-та и 84-та. Да. Сега пак в Южна Корея имаме зимна олимпиада. Да. Но, така или иначе, добро или лошо, проблеми или не, но олимпийското движение и олимпийските спортове ще бъдат един от символите на мира. Надявам се да е така. Това е голям страничен ефект от олимпизма. Не случайно се слави древната история на олимпизма. Прекъсването на войните по време на олимпиади. Да, така е, да. Еми, хубаво си поговорихме. Надявам се изненадата наистина да е била огромна, когато видяхте националния вратар по хокей на лед от 76-та година в лицето на професор Александър Маринов, човек, който наистина някой път ще ви изненадаме още по-сериозно, но това ще го оставим за бъдещето. Благодаря за участието. След няколко минути останете с новините на телевизия Европа и с следващите ни предавания.